И да се яде. То не може да се яде, момиче. Чакайте малко, за жилет само брасначките ли говорите? Не, за желе. А, кой за ядене. Господин! Кой го живот? Ту. Кой го жили? Ту е това. Да е. Къде си е пека? Да, потом, по магистралата. А, това ще. По кое? Магистралата е, това е. Кълъстон. Магистралата. Кое? По кълъстона от нашата къща. БДЖ-то ли е? Да. БДЖ. Ти по ПДЖ-то ли си ходил до Саве от... Не, не съм доколих. Пак... Ще да кажа, какво правиш в БДЖ-то, брат? То не е добършно. А има мюзик дизо? О, е сега гледа какво ста. Е, аз и казах. Маджем, гледа сега ще пушна маджем. Да, то е яки, то е яки. То златният човек. Да. Не, всъщност кет е по-хубав, искам зеления, брат. Ама... А, да, това е страшния, това е страшния, брат! Че, аз си увлечи музика. Аз нямам музика. Аз имам музика, ама е някакъв гаден, брат. Не. Мраза го то. А, ти е снимката да ви пратиха на ден, брат. Да, беше тя. На този безсмъртния. Аз не чувам музика. А, чуй ме. Не, чуваш. Това ме е ганатувате. Аре, лата спим. Това ме гробаря песента ли? Да, съм. Да, сега ще се появи хиробран. Йо, това ще е яка идея между другото. Представи си я така да има някакъв истер ек. Его е Хиробран. Не, не, добре е истер ек, ами да събереш всички дискове с появи Хиробран. Его е това. Не бе, не си. Тай, и да го сложиш това разваление, сеш? Да. Така, рейдо. Всички да ги сложиш някаква... Не, някакво, да ги пуснеш всичките едновременно в различни блока. Да. Да, или пък да ги пуснеш... Или да ги крафнеш. Първият да е червен, втория G-Box да е син, нека таке. Давай, да са по гамата, аре да лягаш, а? Някой. Ми, да виж съм. Аре, Пепка. Аре, Петка. Ето е. Петка. Петка съм вече. Пепка, аре бе. Че, на сърце повян съм. Пъстате, профия. Аре бе! Ай го, окей. Аре бе! Аре бе, за фаза, стига си писа по клавиатурата. И какво? Какво писа до сам моя профил, че? Аз викам, че ще пише неговия, но то... Си много кран, човек. Ти веро си много кран, брат. Е, че на мене ми трябва цигани. Какво бе, не искате ли да ви рекламирам? О. Колко, я кажи на всички, я кажи на всички колко сабскрайбър имаш, бе. 26. Охо. Чек, е, че... нещо, аз съм се сабскрайб на тези. Ако ти сложиме канала, чек, събереш поне 200. А, сабскрайбнете се заеди абсолютно всички канала в описанието. В смисъл, няма да в описанието, ама... Да, както всеки ютубър вика канал на Еди, кой си ще е в описанието, ама няма да. Не, като при нас абсолютно винаги, когато кажем нещо, че е в описанието, обаче никога не е в описанието. При нас буквално никога не е в описанието. Да, това е традиция още от Крекчор толкова. Още от там, когато казахме, не ще е в описанието, че сам спокойно, не се притесняйте. Нищо не беше в описанието. Окей, Тауър е готов, Тауър е на. Ама имам 618 гледания. Аз имам една новяка идея обаче. Аз ударих 12 да. Направим е такова, сеща се, като цял град отгоре, над въздух, сеща се. Аз съм на вид Skylands. Като Bioshock. Оооо, да човек, ти луди си Bioshock. Аре. Мога направя на това. Само трябва да събереме Cobblestone. Гледай, колко силно е. Аз искам конче обаче. Конче. Ама правим обор. Конче вихрогонче. Искам конче вихрогонче, бъд. Да, фа. Къде експлодира? Е там до това. Нападаля, как се кажеш? Какво? Убили го? Жив ли е напада? Много жив, жив. А, добре. Там на Балкана ли обаче? Гледай го как експлодира. Експлозив. Чек, представи си експлозив такъв, от 3 години не е общувал с нас, сигурно ли нещо такова. И по едно време решава да ни види клиповете, как постоянно се гаврим с него и говорим за името му, чек. Ай, остане тъпо на експлозив.
Е, мога му стана яко, защото сме се сетили за него. Да, защото постоянно се сещаме, ама сеща се с това, че го свързваме с някакви жълкари, човек, няма стане никакъв. Пичо е между другото елат с мен за мен, който предпокъща. Е такъв геш, геш експозив след години ни осъжда за авторски права и... И нямаме право. Знаете, то това вече един вид, това е наше авторско право, защото той не се е гаврил с... И геш... Не бе, защото Шекспир. И геш вече може да използваме само конспозив и не може да използваме експозив. Не, конспозив е най-жалкото човек. Елат са по Гост Мостов. И да стигнете до Гост Мостов. Гост Остов, стигнете. Добре, щом експозив, как спиш, е така ли? Е така. Да, е така спиш. Ама, добре, ако е, ни копя... Че е така. Е така спиш. експозив не си. Ако ни осъдят... Също се пише и така. Шере. Ако ни осъдят за авторски права, ще се пишем е така. Ще го кажа... Покарам всичко, ама ще викам, че... Между ръкляска. Аааа, че е фош. Имаш и още едно човек. Да, това последното, дето пак искаш да го рекламираме. Едно беше много жалко тогава експозив. И така вика, човек кара да загърби миналото, нали, някакви такива неща, нали, умаева такъв. И аз викам, хуа е, експозив, сега едно човек, дремина кура. И, нали, рекламирай ми канала, това му ба. И нали, аз викам, хубаво, бре. И нали с някакво време беше събрал там някакви гледа, някакви такива неща и ме напсува, чек и... и си, не знам, че беше много подъл, много подъл беше експозив, чек. Значи на края на седмицата тук ще направим два честа вата за тебе, еди се ще си остави тези неща, таки го си ще направим армочетен да се сложи там, ако има, тема вие нямате, така че не знам. Това ще е нещо като... Експозив откъде е? Откъде е експозив ли? Да. От Сливен? Оле лига. Ай, ходим да го скамнем. Сигурно беше от Сливен. От стрима ли каза? От стрима. Верно, от стрима, човек. От стримен. Тихо е, рад. Така, имам толкова много жълкари в инвентара, човек. Аз събирам кобълстон, поне за да пострима войната. Събираш кобълстон? Кобалтстон, ще събирам. Кобалтстон, окей, аз се справя... Аз напрех над гробните плочи тук. Бате, тя стендова бръча с нагробни плочи. Давай, върн, това е много крипи, бате. Това е супер крипи, да. Знаеш, аз направо тук ще направя един workbench, защото не се занимавам с планата. Ето тук го остави. Не, ще го оставя тук. И честате ги напред двойни, ето тук в земята, като верно се намърдам. И ако искате... Да се биеме с... Не така бе. А ти глед, кой ако става бе? Не бе брат бе, това е гробище бе. А такова? Да, гробище. Как се бие срещу Уидър боса бе бе? Опрай го. А бе? Еми трябва да съберем 3 скола, не сме готови, не сме. Еми, значи ако искате да се бием нали срещу Уидър боса, айде напишете в коментарите. И ще се биеме. Нали на 12 май. Неко 12 май. Сеш се срещу The Уидър бос? Айде, пишете контърт. Зай, беше забавно. Ще ми отробиш ли? Значи... Бат, сега ще ми е забавно Влади да кажа, че ще лайвстрим във вторник, това вторник да ти идва. Ай... Ще качи клипа след него. И ще качи клипа след един месец такъв. Да, бате! Такова това беше. Още какво? А да, иди. Не, така е. Значи на мен ще ми напише Еди, ама какво ще напише скобичките? Еди Гереро, Вива Ларас. Гереро. Просто Еди Гереро. Между гъто и ето трябва да има У. Нато към, дъто към, ото към, е. Еди Гереро. Не, просто е така Гереро. Просто е така Гереро. Не, да не се да за авторско право в федерацията. А, добре. Също така ще добавим тука... Е, те мога от мен да ме съчва. Латино. Хит. Ама хит, не хит, а хит. Да, хит. Е така хит. Латино хит. Ето е момент да ме се, защото аз носа името Еди. Да. Те федерацията си купили името Еди, бат. Може бе. Ще съдат Еди Мърфи. От Джизи. Съдат Еди Мърфи. Това беше добро. Ли си съдат верно Еди Мърфи, бат, защото така е Еди. Котка! Не, Еди Мърфи, знаеш, какво ще им каже? Е, котка.
А? Той ще ги купи, брат. Еди Мърфи ще им каже... Ага. Ще им се смея някакво тъпо. Да. Еди Мърфи ще им се смея на него. Това смеха на Еди Мърфи както е. Нищо общо с това, бе. Много гадно да го правиш това, бе. Е, не знам как се смея. Не, само Боби може да сме така. Боби, нищо. Еми, не има доста Боби. Правим с Брикстоун. Да, няма правим нищо още с Стоунбрикс. Да, ама... С Брикстоун. Този какво ме търсиме велики. С Брикстоун ли е, бро? Да, бе. Дава на тези селото ти име не е Боби, затова няма на моята сега. Ооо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 Откъде знаеш, аз мога си го преименувам с документ. Ей, ако си го преименуваш, ще бахте тъпото. Не, ще бъде супер... Мога си го преименувам с документ. Ще бъде...